България получава милиарди от Европейския съюз за водни и канализационни проекти. През периода от 2014 до 2020 бяха инвестирани повече от 1 милиард 736 милиона лева във водния сектор. 37 общини или водни оператори се възползваха от средствата, като по-голямата част пристигна чрез оперативна програма «Околна среда». Във втората фаза на проектите ново финансиране беше отпуснато за Бургас, Варна, Видин, Перник, Пловдив, Сливен, Шумен и в столицата София. Новите проекти за периода 2021 до 2027 обхващат Велико Търново, Добрич, Габрово, Плевен, София, Търговище и Хасково. Най-много проекти се реализираха в общините Асеновград, Пловдив, Добрич, Банско, Варна, Видин, Враца и Ямбол. Заради високите загуби на вода, особено в Плевен, властите подчертават нуждата от устойчиви инвестиции във водните инфраструктури.